Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така не забравяйте, че утре от 17.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да открите долу в описанието, а тъй като в събота онова дело срещу Славчев се отмени, то ще бъде утре, така че не го изпускайте. И освен това, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме. Мама, знаеш какво бати говори глупости? Какви глупости би, маменце? Казва думата секс. А. Секс? Да. Какво означава секс? Ау! Ами, това е когато птичките и пчеличките... Как да че го обясня? Бати казва, че са ябът. Казва батко ти? Са ябът. Кажи на батко, че веднага да дойде, имаш! Представям си как аз би го обяснил на детето си, когато разбере за това нещо. Или всъщност най-добре е да бъде като мен, да си разбере само. Иначе не си спомням някъде 6 или 7 клас. Имаше момче, което не знаеше за това нещо и ми беше супер странно. 7 внучки живеем аз тук. Колко? Моля! 7 внучки живеем аз тук. Колко човека живеехте? 3, мъже ми, аз и внучките с нас. Това са 3, добре. Ясно, 7 внучки ги броят за един човек. Това се казва ефективно решение на жилищния проблем. Точно така. Мале. За мене. От мене. Поздрав от мене. Поздрав от мене. За Митко. За Митко. От Филиповци. От Филиповци. Ай сега пак го кажа. Абе, Тома каже, че едва говори вече. Поздрав за мене за Митко, от мене, от Филиповци. Аха, добре, каза го. Едва. Много ми е чудно какво му се върти в мозъка на този човек. Давай. Не е циничен. Кажи. Мишка. Да видим. Мишка. Питомна мишка. Питомна мишка. Влиза в бара. В бар влиза, пита тук ли котката. Така, не е. Едно уиски. Бум! И изчезва. На втория ден влиза в бара. Тук ли котката? Няма я. Едно уиски. Бум! И изчезва. На третия ден влиза. Тук ли котката? Няма я. Дай едно уиски. Бум! Тук ли котката? Второ уиски. Дай още едно. Лум! Тук ли още? Котката? Нема. Дай още едно уиски. Тето уиски. Лум! И накрая... Къде е тъс котка, е? Вече тръгна мишката да я бие. Едно българско село изчезва от картата, а преди това безследно изчезват всичките му жители. Точно така, село Бумалча, мистериозно безлюденото и отдавна забравено село. 1964 е годината, в която всички жители си тръгват и никой не разбира защо. Оставя след себе си всичката покъщнина, а днес дори може да се види как приготвените за обяд съдове все още стоят наредени по масите. Някои легенди твърдят, че в селото се появила необяснима болест, която никой не можел да излекува и това прокудило хората. Други легенди говорят за необясними гласове и звуци, чуващи се нощем, и опасни създания прогонили жителите. Много хора оспорват тези легенди, като казват, че населението изчезнало просто заради демографската криза. Но тогава идва въпросът, защо всички са напуснали по едно и също време, оставяйки всичко зад себе си. А вие как смятате, дали легендите са истина? За да чуете за още страховити места, натиснете плюс и се абонирайте за канала. Много бих искал да го посетя това село. Ама ще бъде наистина странно да вляза в село, в което няма нито един жител. Я да го видя горе долу къде се намира. Към Трявна някъде. Това наистина го няма на картата. Видях супер странния TikTok. Значи... слагаш пръста пред едното око. С другото око погледаш към пръста. След което го махаш. А! What the fuck? Моля! Видях супер странни. Това искам да го пробвам да видя дали работи. Че по принцип аз не мога да си правя така очите. Така. Стана ли? Не стана ли? Нямам никаква идея. После докато обработвам видеото ще разбера. GTA 6 изглежда невероятно.
Какво ще стане? И си продължава Thug Life. Знаете ли, че сънищата могат да бъдат контролирани от актьора? Ами, по принцип да. Аз мога да си контролирам сънищата, но не винаги. Който няма никакъв контрол над съня, можете да станете режисьора на вашите сънища и да сънувате каквото пожелаете без ограничения. Това зависи само от вашето въображение. Дали ще се срещнете с вашия идол, дали ще сънувате любим човек, извънземни, понита. Абе, всичко е възможно. Но ако трябва да бъда честен, отличен опит ви казвам, най-якото чувство е летенето. Ако успеете да контролирате съня си, пробвайте го. Няма да съжалявате. Този вид на съня се нарича Lucid Dream. И всеки от вас може да го направи с една много проста ефективна техника, която ще ви обясня в част 2. Нека сега научим какво точно е Lucid Dream. Това е така нареченото осъзнато сънуване. Когато човек спи, минава през няколко фази на съня. Фазата, която се нарича REM, е много важна, защото точно тогава тялото ви спи, но мозъка и съзнанието не. Точно по време на тази фаза ние хората минаваме в измерението на сънищата и очите ни се движат доста пъргаво. Ключов момент, в който можете да вземете юздите във вашите ръце. Знаете ли, да, че... Да, между другото. Ето това наистина е ключа от това да си контролираш съня. Сега ще ви обясня как става при мен. Лягам си, понеже аз заспивам изключително трудно. И по принцип много добре усещам кога започвам да се унасям. И в този момент започвам да си представям някакви неща. По този начин улеснявам заспиването си и след това, това което съм си представил, го сънувам. И тъй като предварително знам, че това съм си го мислил, аз го осъзнавам докато спя и по този начин имам контрол над съня си. И по този начин много пъти съм сънувал неща, които съм искал. А пък вече дали ще желая да го контролирам или просто ще го оставя да си протече, това си е напълно ваше решение. Космодиск представи. Един когато болките ми в гърба ставаха непоносими, усложих на гърба си. И, о боже, забравих, че нещо има на гърба ми. Реших, че е редно да си купя и аз космодиск. Ефектът при мен беше просто магически. Пала колата и пристигам тук на слънчев бряг. Едем шкембе чорба. Винаги ми е тук на кръста. Чувствам се много добре. И да ви кажа, благодарение на космодиск. Обадете се още сега. Аха, вашият гръб ще ви бъде благодарен. Ама 100%. Бързам за работа. Батка, много са ти хубави червените рози. А, и белите са. Ебе ми са, ама бързам за работа. Оле. Батка, много са ти хубави червените рози. Я ще отбелисичка. А, и белите са. Ебе ми са, ама бързам за работа. А Кевин, как си погледна на ръката, дори нямаше часовник. Предсказания на Ванга за 2021 година. Знаете, че нейните предсказания почти винаги се случват, така че... Да видим. Какво е предсказала, нека видим. Тя е казала, че през тази година ще има много катаклизми и бедствия за всички държави. И веднага, на още на 31 декември, в Хърватска имаше голямо земетресение. Ами, той тук преди един или два дни имаше земетресение и в някаква друга държава също. Така. Казва е също така, че ще откриеме живот в космоса и до 200 години ще се свържиме с него. Ванга предсказала, че лечение за рака ще се намери през 21 година. Казва е също, че Съветския съюз ще се възвърне. Даже е споменала, че Тръмп ще се разболее. Вие какво мислите по въпроса? Ако искате още такива видеа... Той Тръмп вече се разболя, след като разбра, че не е на власт вече. Кво е това? Оле-лой! Оле-лой! Кой нормален би го направил това нещо? Ужас! Дай ми сега на мене две минимални води. Един неутрален сок дай. Едно без кафе дай, два средни джамбама за мене, за него. На мене иди шпеп сони, в алуминова чаша ако може. Какво? Дай ми сега на мене. О, не. На този му разбрах поръчките, обаче на батката нещо не го разбрах. Може ли мелодията от Карибски пирати? На какво обаче? Найс! Искам да влезете и да му наспамите лайка, ей! Има само 13 000! Това заслужава много повече. Скалата като българин. Я да видим.
Дази с ракийка, май. Иван, не стига си играл на този компютър. Вземи направи нещо смислено, прочети една книга. Нямам. Иван, цял ден мислиш на този телефон. Направи нещо смислено, прочети една книга. Нямам. Иван, не стига с този PlayStation. Вземи направи нещо смислено, прочети книга. Оф, каква е тази книга? Иван, от 3 дена ли си оставил тази книга? Зими направи нещо смислено, излез да риташ топка! Иван, стига да си играл! Жените не знаят какво искат. Защо всеки път те виждам? Защо? Обед в 2 левчи. 1,80. 2,80. А, извинявам се, тая машинка повредена ли? Не. Що? Смисъл? Как е, човек? Пусна го на 80 стинки. Съближдам се, такова, поглеждам пак лев и 80. Облъчнал се назад, поглеждам напреде, 2,80 станало. В момента го гледам, ето. Ето, 4,80 стана. Не го гледай, бе, човек! Как даш ли се движим? Купаем. Момче, нищо няма машинката. Ти като се качва в това такси, погледна ли ценоразписа? Гледай какво става сега тук. Поглед с едно око, 50 стинки. Поглед с две, левче. Ясно! Охо! Как пък никой не нарисува един асансьор в тая анимация? Вижте, някакъв кеста виси пред вратата на замъка. Тоя съм губил. Станал си по-нисък, Юги. Майната ти кайба! Пия мляко! Цялото мляко на света не може да ти помогне, Юги. Такъв хобит като теб не може да се изправи срещу гигантката Пегасас. А, не! Значи, през тази седмица очаквайте и първата реакция на Югио пародия. Ще пръсна! Айде, порасна! Кайба, най-мразе да ме наричат хобит. Приготви се да загубиш и в този епизод. Аха, ясно. Добре. Победителят между нас ще се изправи срещу Пегасас, а загубилият ще трябва да изтърка гърба на другия. Тогава се приготви за яко търкане, Кайба, защото не съм се къпал от 2 седмици. Ужас, не се къпал от 2 седмици нашия. Ами хора, до тук ще приключвам днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!